собственик на вестници още в началото на 90-те. Когато през 2005 година живота му приключва, бившият милиционер се води втори по богатство у нас и е икономически съветник на президента Георги Първанов. 2 години преди това в сърцето е оцелен друг мъж, белязал и белязан от прехода – Илия Павлов. Ние бяхме и приятели. Къде сбърка той? Всеки, който се стреми много бързо, явно бъркаме някъде и засягаме интереси, които завършват и по този начин, за голямо съжаление. Бизнесът в преходния етап винаги във всяка страна носи рискове. Илия Павлов е мъртъв, но шофьорите му са живи. Димитър Джамов преживя атентат, предполага се, че един друг човек си отиде вместо него по